И здравейте, и тук аз съм Block Hunters и сега ще играем в... Така че в Faction PvP. Да, доста хубав сървър. Ще напишем... Кажете си на YouTube. Да. Някои хора ми казаха, сега ще помоля да на Дрифлайс да направя ревю на сервера. В Faction 3 ще покажа, всичко ще покажа. Всеки ден в 8 евент. И така. Всеки вар. Висим ми се покарам. Малко бавно. Да, градете по един съпка може да е добър и да. Като вижте ранка в Adventure Gold е 6 лева. Има инвасиките Adventure Heroes and Home. Инвасик, да. Тия команди. Ранкът Hero има 4 функции. Има Get Pot, Ignore Kit Hero и Dist Home. Enter Chest и Fix Out. За винаги е. Adventure Tour 12 лева, Get Heal, Ignore, Inverse, Kit плюс Fix Out, Fix Kit Adventure, Repair Out, Repair 20 хом. Добър ранг. 20 лева. Пак донатора 6 лева, Fix Hit, Ignore, Kit Donator, Repair Out, Repair и 10 хома пак. Да. War 3. Кажа си, ще покажа няколко варпа. Коментира много време. Това е най-важните варпове. Това е War 3. Hunter. War 3, дето бум. И вие влизате, знаете какво се прави така. Един влиза така. Пък други от другата страна и трейдат. Това е. Ви представете тук това затваря и така. Тук даже има хора. Всичко казва War Party. Това е друг парти, но хубаво. Warp Staff не съм го виждал. Warp Sprint ще покажа и... няма това точно. Това задумите, Warp Sprint. Още един Warp ще покажа, който ще бъде Warp Chest. Да, Warp Sprint още не мога да влизна. На евента ще следим на евента. Не участвам на спринта. Влизна малко кихам. И ако можеш да помоля, дайте по един съб, за да стане ютубър. Да, дайте по един съб, за да стане ютубър. 200 съба. И така, ако може... Ако може да дадете по един съб, за да стане ютубър. Поне
50 събълнитайте моля. И ще направя томбола за ранг донатор. Ако остане ютубър въобще, след един месец ютубърство ще направя томбола с ранг донатор и някаква спечели донатор ранг. Да, мисля това е за клипа. Защото има и... Да, защото нещо излезе и не може да нарема на клипа. Когато чест ни показах. Как да ми го покажа, сега ще го покажа. Да, тук търсиш честове. Да. Клексен Ranger Tour. Две фаерпушки. Ютубъра. Може да се казвам бай-бай ютуб. Кажете бува на ютуб. Сега ще кажете бай-бай на ютуб. И да, хора, това ще бъде клипа. Абонирайте се, дайте клип. Да, абонирайте се, лайкайте клипа, коментирайте и дайте бъде subscribe в YouTube. И бай-бай.